Cabbage Underground. Оркестър и си казах, не е лошо, но нищо особено, просто джаз, аранжименти на български народни песни. И после Иво излезе на сцената с кларинета и започна да свири соло. Сякаш нещо ме удари по глава. Казах си, леле, какво е това? Невероятно. Годината е 86-та, когато започна традиционното нацвирване в Стамболов. Тогава, 86-та година, беше първата официална среща на така наречените сърбарски оркестри. Аз имах удоволствието да присъствам там. Там се беше събрало цялото музикантство на България. Там беше Митко Манолов, диригента, там беше Милта Баков, там беше Пламен Джуров. Мисля, че там беше Милчо Лилиев, не съм до край сигурна, но безспорно едно от най-невероятните неща, които се чуваше, това беше оркестър Тракия с Юрий Попаров за ръководител. Имах си свой преводач, така че го дръпнах за ръкава и отидох да си поговоря с Иво насаме. И му казах, ами ти имаш ли си твой оркестър? И той ми каза, естествено, че имам. И моите музиканти са много по-добри от тези загубеняци. И аз казвам, а къде свирите? Ами той, ами тази неделя на една сватба в Ябълко. And I said, we'll be there. And so we got out a map and we looked for Ябълко. Взехме картата, намерихме Ябълко, качихме се на колите и отидохме до Пловдив. И после до Ябълко. И беше страхотно. Вече бях сигурен, че искам да направя запис с Иво. Невероятно преживяване за всички, които слушахме и гледахме, и които все пак, да кажем, имаха или си позволяваха широтата да разглеждат музиката като музика, не като концепция идеологическа. Нали? Искам да ви кажа, когато нашите български музиканти, които се правят на джазмени, като правят джаз, нали, джаз фестивали, те забравят, че има един Иво Попаз, който може, да разнообрази програмата от до. Или ги е страх тия хора, или се унижават от моята музика. А какво става в световните джаз фестивали? Аз съм последния номер. Световни джаз фестивали, дето ти, нашите джазмени, може само да го сънуват.